Да ходим на слънчака ли? Моля? То просто като стъпи слънчев брак вместо гривна зоен козир трябва да ти дадат парцел на гробища и ваксина. Ташак ли си правиш, бе? Ти хора да не отиват да се починат. Ти отиват да починат. То толкова си ефтина поварня се експортна на центъра, чака асфалта миришна без бандерове. То как да сложиш чекли в тази тарама, аз трябва да справя каско на глезните да си бия манту в крака, да няма влизам в UFC, бе. Ми там ако отида на плаж. Как да вляза в този батъл реал мен организъм и се напълни като арена армеец, бе? Що ако си изваря амбулаторен лист след това? Маш да дам повече пари за токен принтера, отколкото за хотел, ташак ли справиш? Че ако станеш за 2 цигари в слънчев брак и ти направят аутопсия след това? Те ще направят една гивауей в зона 51. То център е като някакъв подлез Судан. Единия серия, другия повръща, третия на митница със Свети Петър да си оправи червения паспорт, аз не съм в диспансер, бе. Като си букнеш хотел, трябва да ти дадат ваучер за химиотерапия, ташак ли си правиш, бе? Как ги суркат по улиците си като фас? Защото ако му видиш хитмапа със сателита отгоре и ще мяза на ето. Анкара Меси, Анкара Меси, Анкара Меси, Анкара... Ми какво ми строиш хотел? Напред я на морга и стържите дъвките от улицата, конвертирайте ги в моргата и ги пращате по семейства на флашка. Фърчат балони, наркотици. Що ако мине едно полицейско кадио и ти по-стара го пращаш на комуна в Рилска манастир. А мене слънчев бряг е една права скърцаща траба, през която минава цялата фекална архитектура в България и лепни по трабата кът миди. Айде слънчака е мой! Абе, я си би!